Как да се качите на това? Най-лесният начин. Малко и връщането. Аре да се връщаш. Връщай се. Ето как да се качите. И как да се върнете, съответно. Да. Бързо. Ако сте гимнастика и така. Давай. Това е един Battlefield беше. Сега ще чупим и това да го взех отгоре. И, две. Давай. Аз го пръст. Това беше видеото за днес. Бабай и до скоро, не забравяй.